put up with changes. Come pick me up cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. В интерес на истината, само те знаят какво са подготвили, така че е пълна изненада. 6. Готови ли сте? Не ви чувам! Понеделник, вторник, сряда. Добре, това свързвам. Вече ти намерил Понеделник, вторник, сряда! За притеснение предполагам, че при всеки един от тях го има, тъй като дори в такъв тесен кръг, който е като колеги, както може да се изложиш, така и може и много да влезеш в една друга по-добра светлина. Коя песен ще изпеем? Какво искаш това? Сцепки ще има 100%. Миналия път имаше едно демо, дето не тръгна. Имаше... Да, имаше. Гарантирам някой ще се спъне някъде. Да. Как да видя. Така че да пожелаем успех на участниците. Ще им пляскаме много. Много ще пляскаме, ще искаме палци и така. Си отговорих на въпроса защо са ни нужни някакви умения, свързани с това да говорим пред хора. Горан така каза. Общо взето. I won't see your face wherever I look. I'm blinded by the light. Моменти за Кристо Даун. Gonna try when she left me, yeah. But a little bit inside, you know, maybe things are gonna be alright. Малка стъпка за човека, огромен скок за нещо. Yeah, I just wanna see the light. Тя е най-притеснителната, но имам и големи очаквания. I could close my И за мен това е начало, което трябва да даде тласък, да го използвате, да си търсите идеи, да използвате Team Friday или с някакви други форуми, да заставате на сцена, да разказвате и да изпитвате удоволствие от това. Научихме действително много и ти благодаря за това. Когато се смениш Growing Mind ли си? Това е подарък. От 10 Growing Mind, волюм 2. И във всяка презентация имаше нещо ценно, нали? Да разкажат собствения опит, собствената история. Така да излезеш на сцена пред толкова много хора си е само по себе си предизвикателство и браво, че все пак, нали, въпреки това, че беше болен, дойде и смятам, че показва много. Като виж, че си твърдил някакви знания и ги покажеш, е много удовлетворяващо. Прекрасно. И се питам, какво трябва да се случи, за да започнете и вие? Благодаря ви.